нож гранушки и да не ми надуваш Азиз в 3 сутринта. Чули? Боже, тая жена ще ми умори. Вече много ми се спи. A few moments later. Този път, заклевам се, не съм нахубала с злом в къщата на мистер Сланинка рано сутрин. Иначе вече съм тук, отивам до Кенефа, защото Гранушка отново е запушила нашия. Башледа! Здравейте, приятели! Аз съм Черната пантера от Шуменското блато и дойдох тук, защото хората там искат да ме изядат. Така де, мяу. Изобщо не знам какво се случва. Преди малко някой пусна и Азиз. Като цяло съм много оплашена. Сега пък защо не мога да мърдам? Здравей, прашчо. Я по-спокойно. Мамка му, не мога да бягам. Помощ! Моля? Всичко това е било просто сън? Я чакай малко. Тогава защо все още чувам Азиз? Бабо! Аз казах ли ти нещо? Айде, лека